Здравейте, приятели! Аз съм Катя и днес ще направя по-различно видео от тези видеа, които сте гледали. В това клипче ще ви покажа моя хербарий и как да си го направите, ако искате. За моя съм използвала тефтер, опаковъчна хартия, цветни лепенки на цветя, два фломастера лилав и розов, цветни листчета и тиксо. Разбира се, вие можете да използвате други материали, които на вас ви харесват. Нека да започнем с демонстрацията на моя хербарий. Тъй като корицата на тефтера не ми хареса, реших да залепя малко от опаковъчна хартия и в долен десен ъгъл стикер от тези. Също така имам и от тези. Продължаваме с първата страничка, където е надписът. Залепила съм още стикерчета. Украсила съм ги с тези два фломастера около тях. И общо взето в цялата тетрадка съм си украсявала с тези два фломастера, защото така ми харесва. Втората страничка можете да видите първият ми хербарий. И за да е по-интересно, реших да си залепя едно лепящо листче с датата, стикерите и точици около тях. На втората страница съм си залепила 3 цветчета. Първото са теменушки, а на другите две не им знаем имената, но аз знам, че това беше лилаво, това беше синьо. Тъй като са мънички и когато изсъхнаха, ги залепих с тиксо, за да не се мърдат наляво надясно. На следващата страничка и последна съм си хербаризирала едно великденче. Отстрани листче с стикер. Сега на тази празна страничка ще хербаризираме това ладенце, за да видите колко лесно, бързо и хубаво става. Първото нещо, което трябва да направим, е да закрепим цветето за страничката с помощта на тиксото. Ето така. За сега това е достатъчно. Когато цветето се хербаризира, тогава можете да нанесете тиксото върху цялото. Продължаваме с украсата на страничката. Аз ще започна с листчетата. Написала съм си вече с лилавия цвят лалето на това листче. Сега ще го довърша с розовия. Ето, готово е. Сега го отлепям и го залепям ето тук. Продължаваме с стикерите. Аз съм си избрала тези две лалета, които ще ги залепя тук. Нека да ги отлепим. Продължаваме с розовия и лилавия фломастер, с които ще направим чертички около половината цвете. Според мен това е достатъчно. И за завършък на тази страничка, тук ще залепя ето тези два стикера.
Ето така. След като сме готови с всичко, затваряме книжката или тетрадката. След това слагаме нещо тежко отгоре и чакаме около 24 часа. Мисля, че ви е харесало и че ще си го направите вкъщи. Също така, харесайте това видео, абонирайте се за канала ми, не забравяйте също в коментарите да напишете нови идеи за видеа. Чао!